В един мой разговор с човек, който е живял в чужбина и ми каза, това е пазар или постройка, сграда от съвременен световен мащаб. Може би в Европа такъв пазар с такъв изглед и облик няма да има. Бяхме изложени цяло на климатичните условия, при дъжд, сняг, виелица и студ, мъгла. В сравнение с сега разликата е много голяма. Работим при много мизерни условия и даже миналата година в студа припадна и от тук спешно ме закараха в болницата. Може би това беше фатално, ще да бъде фатално, ако бях останал само няколко минути. Предимствата на пазара са: първо, че си защитен абсолютно на 100% от външните условия. В пазара, за да се почувстваме европейци, в двата края има отделени кътчета за нашите купувачи да се отморят и удовлетворени от всичко това и най-вече от вида, от облика на пазара и от прясната стока, която са закупили, се заминават в къщи. Аз съм Бай Христо и избирам Европа.